Уважаеми дами и господа, за мен е чест и удоволствие да открия днешния научно-приложен семинар на тема съвременни конструктивни решения с използване на пълностенни стоманени елементи с вълнообразно стебло. Този семинар се организира от катедра метални, дървени и пластмасови конструкции съвместно с Българската асоциация за метални конструкции и негов инициатор е фирма Метални конструкции Плевен, която наскоро внедри съвременна технология за производство на стоманени елементи с вълнообразно стебло. Искам да отбележа и нашето сътрудничество с КИ, регионална колегия София град, която допринесе много за по-широкото анонсиране на събития. За мен е също удоволствие да приветствам официалните гости, които уважиха нашето събитие, в лицето най-напред на заместник ректора на УАСГ, доцент доктор инженер Петър Николов, декана на строителния факултет, доцент доктор инженер Емат Абдулахат, експертна група от Главна дирекция пожарна безопасност и защита на населението към МВР, начело с комисар Георги Толин, и доктор инженер Константин Велинов, председател на секция конструкции към КИ, регионална колегия София град. Преди да дам думата на нашите официални гости, бих желал да направя една кратка ретроспекция, която е свързана с тематиката на днешния семинар. В началото на 80-те години на 20 век в катедра метални конструкции започват няколко сериозни изследвания на стоманени греди с повишена стойност на стеблото. Темата е актуална по това време и в цяла Европа. Доцент Ников и доцент Проданов работят и изследват различни проблеми и аспекти на гредите с стройни стебла, които после намират приложение в практическо приложение в раздел 8 на българските норми за проектиране на стоманени конструкции НПСК 87. Малко след това същата тематика навлиза и младия тогава докторант инженер Николай Рангелов, който защитава своята дисертация през 1991 година. Също така през 80-те години, в периода около 1984-85 година, колектив начело с доцент Андрей Малюк работи по научно-изследователски проект, който завършва с рекомендации, т.е. препоръки или ръководство за уразмеряване на стоманени двете сечения с профилирано стебло. В този проект от катедрата са участвали професор Димитър Даков, професор Петър Сотиров и инженерите Нина Коцева, Огнян Ганчев и Васил Гюров. И днес, 40 години по-късно, ние се връщаме отново към тази тематика, но с нов прочит, нова визия и нови технологични възможности за производство. Позволете ми да открия семинара и най-напред ще поканя нашия заместник ректор, доцент Петър Николов, за кратко приветствие. Благодаря, професор Белев. Уважаеми дами и господа, уважаеми колеги, от името на ректора на Университета по архитектура, строителство и геодезия, доцент Гичка Кутова, и от собствено име, разбира се, ви приветстваме, добре дошли в УАСГ на това поредно събитие, организирано от катедра метални, дървени и пластмасови конструкции, в което традиционно се събират заедно колеги от академичната общност, колеги от строителни компании, практикуващи инженери и много радостно, почти винаги или съвсем винаги има и студенти, които съвсем скоро ще преминат в една от тези няколко групи. Пожелавам успешна работа на семинара и дано да бъде ползотворен за всеки един от вас, които сте тук, за да чуете това, което има да ви кажат колегите, които ще докладват. Успех ви желая!
давам думата на доцент доктор инженер Емат Абдулахад, декан на Строителния факултет на ЛАСГ. Добър ден, колеги! Аз като гледам залата, направо запълвам така душата с радост. Естествено, това е активността на колегите от катедра метални, дървени, пластмасови конструкции. Също така не можем да не го кажа и колегите, които участват в организирането на този семинар, Българската асоциация метални конструкции и метални конструкции Плевен, стига да не бъркам, нали? Благодаря и на тях. Аз, когато получа покана от катедрата, знам и предварително знам, че всичките насоки, които работи катедра метални и дървени пластмасови конструкции, са положителни не само на науката и за практиката. Защото колегите от катедрата, настоящи и бивши, винаги са били активни, нали, в насоката на метални, дървени, пластмасови конструкции. Просто са си доказали в факултета, аз като декан го казвам, наистина могат и са полезни, нали, освен на науката и на практиката. Естествено, радостта ми е също голяма, че виждам и колеги, които са били мои студенти, те минаха и ми поздравиха. Това е също не мога да не го кажа, защото това е винаги на един преподавател е една радост. Да не кажа, че всяка година виждам, нали, все по-добри резултати от предишната. И това доказва наистина, че колегите са много активни. Пожелавам успех на целия семинар и на колегите, които, нали, ще изнесат презентации, и благодаря на всички, които в момента са в залата. Активността на катедра метални конструкции, тя докарва един положителен принос за целия факултет. Благодаря ви и успех! Съгласно обявената програма на семинара, той ще протече в две части. Между тях ще има кратка кафе пауза и накрая ще завършим с един коктейл, спонсориран изцяло от фирма Метални конструкции Плевен. Сега имам удоволствието да дам думата на доцент доктор инженер Цветан Георгиев, който ще представи първия доклад на тема Общо представяне на стоманените елементи с вълнообразно стъбло. Имате думата. Уважаеми колеги, добър ден! На мен ми е много радостно, че виждаме такава пълна зала. Честно казано, отдавна не ни се е случвало като преподаватели така да се напълни залата. Не знам за похвала или за оплакване, но такива са фактите. Също така ми е много драго, че този семинар стана благодарение на доброто сътрудничество между академична общност, браншова организация в лицето на Българската асоциация за метални конструкции и една частна компания в лицето на Метални конструкции Плевен. Ние сме катедра близо на 80 години и тя винаги е била не само теоретично, но и практически насочена. И се радвам, че строителната индустрия разбра, че всъщност прогрес на пазара става, когато се постигне едно така добро сътрудничество между тези три сектора. Когато си мислих какво да говоря, тъй като аз ще говоря малко, това е едно въведение в темата, едва ли ще кажа нещо много съществено, но реших да споделя мои виждания. Нещо като подгряваща група на концерт, това е моята роля. Чудех се какво да споделя с аудиторията. И всъщност, понеже темата е стоманени елементи с вълнообразни стебла, все пак да кажем как се стига до тази идея. Тя не е толкова много. Не ще стане въпрос, че и у нас доста отдавна започна да се работи. Знаем, че когато ни се наложи да премостваме големи подпорни разстояния, то чрез гради, разбира се, решението е максимално да отдалечим поясите. Знаем, че елементът, който върши тази работа е стеблото, когато говорим за класическото двойно тесечение. Знаем, че увеличавайки неговата височина, увеличаваме и неговата стройност. Не го експлоатираме максимално добре материала в това стебло
Същевременно трябва да го укрепим, за да не загубва устойчивост и изобщо се получава, така да се каже, една противоречива тенденция, която е за сметка на ефективността. Тоест, когато подпорните разстояния станат големи, трябва да се откажем от традиционните решения. Едната посока на развитие на конструкторската мисъл е, разбира се, към решетъчните гради, фермите, които са ни добре известни, те самите претърпяват сериозна еволюция, но там имаме известни проблеми с по-голямата трудоемост. И факта, че те по-трудно се подчиняват на индустриалното производство. Очевидно, като така свежа посока в търсене на ефективни решения е появата на гофрирани или профилирани стебла. Сега ние днес ще говорим повече за синусоидално профилираните стебла, но те не са единствените. Можем да си мислим, че това профилирано стебло вече съчетава работата и на класическото плоско стебло, равнинно стебло, и на коравителите, тъй като всеки от нас усеща чисто интуитивно, че тази мини черупка, която се явява стеблото, има своята коравина. Така че, търсейки решение за ефективно премостване на товари, са се появили и този вид гофрирани стебла. Сега, тяхната история няма да я загатвам, само ще маркирам на какво съм попаднал в литературата. Мисля, че професор Даков много по-обширно от мен ще заговори. Първа се появява като че ли шведската Рана Балкен или пък, поне аз така съм срещал, това се случва горе-долу тогава, когато съм роден, някъде в края на 60-те години. Малко по-късно се появява, тя е с, така да се каже, трапецовидна гофра. Малко по-късно австрийците от Земан разработват синусоидалните стебла, като през 1988 година пускат първата технологична линия. Тя по-скоро е машина за полуавтоматизирано заваряване. Според професор Пастернак, към 2008 година, човек, който дълбоко е работил в тематиката на този вид гради, в света има около 10 технологични линии. Днес, вероятно, са повече. Днес, за да говорим за този вид стоманени елементи, причината не е теорията, а причината е факта, че и у нас те могат да станат реалност. Тоест, още един пример, че само с знание и с теория не може да правим метални конструкции, трябва ни технологична въоръженост. Къде намират приложение тези стоманени елементи? Широко е приложението, тъй като това са класически двойно тесечения, които са ефективни тогава, когато работят доминантно на огъване. Разбира се, и срязване, но когато огъването е водещия. Естествено, това е фамилията от едноетажни, едноотворни, многоотворни, както ние ги наричаме у нас, халет. С или без кран, това е въпрос на конкретика. Тези елементи, естествено, са съчетаеми. Те не са нещо, с което можем да направим цялата конструкция или искаме да направим цялата конструкция. Те са съчетаеми според това, кой къде е по-ефективен, с всички други познати, студено формувани, горещо валцувани елементи, така че според конкретната нужда конструктора може да направи съответното ефективно решение. Така, запознавайки се с темата, аз съм в тази тема горе-долу от началото на годината. Не толкова сериозно, но напоследък ми стана много интересно. Имат приложение и в по-тежката промишленост. Аз правя разлика между сгради с индустриално предназначение, които са логистични центрове, складове, и там, където върват тежки кранове, има технологични процеси. Както виждате, това е една реализация в Катовице, Полша, което си е сериозно решение с тежка промишленост. Разбира се, биха били ефективно средство в лицето на конструктора при създаване на сгради с голям отвор, примерно за магазини, които в последно време доминират на пазара. Не е казано, че цялата конструктивна система може да бъде или трябва да бъде непременно от тези елементи. Добре се съчетават с всичко друго познато. Съставени за ламарини или пък валцувни профили и така нататък. Сега, може би, какво е характерно да си заложим в съзнанието, че бидейки по-ефективни, защото отдалечаваме поясите, този вид елементи стават и
с по-тесни пояси и са чувствителни към загуба на устойчивост извън равнината на стеблото. Тоест, умело трябва да се търсят композиционни решения с тяхното надежно укрепяване извън равнината, условната равнина на стеблото. Още няколко примера ще споделя и с това ще спра. Когато огъването доминира, спокойно можем да съчетаем стоманите гви с възмообразни стъбла с всичко друго, тук са талцувани колони. Виждаме, че тук този хоризонтално вертикалната връзка пак е с синусоидално стъбло. Вероятно това не е сизмичен район, но няма значение. И този пример на някаква позирка на супермаркет, където дори бих казал и естетично се съчетават тези елементи. Леко ще загатна специфичната особеност. Следващия презентатор много по-дълбоко ще навлезе в нея, но трябва да осъзнаем, че гредите с синусоидално профилирани стебла, при тях стеблото е нещо като познатия ни акордеон. Тоест, те практически нямат възможност да носят нормално напрежение. Да, теорията казва, че и тук в краището малко има тази способност, но модела, който е възприят, а и съзнанието на инженера трябва да е, че в стеблото не трябва да вкарваме нормални напрежения. По този начин, съвсем естествено, ефектите от огъване и от натиск ще ги отнесем към пояса, а на стеблото ще възложим само да носи срязване. Тоест, веднага изкача на преден план една фермова аналогия, която може добре да разпознаете и във формулите за уразмеряване. Още какво любопитно мога да кажа, че примерно според професора Пастернак до 3 мм стебло с шарката на тектоничните линии, които използват земен, се равнява на около 12 мм дебело стебло. Това така да се каже, човек да добие чувство, защото в началото, като му се каже стеблата са 2,5-3 мм, той изпитва една предпазливост. Но това вкоравяване от формата може да си помислим, че горе-долу се равнява на 20 мм стебло. Какво друго искам да споделя? Като почерк на композиране на рамките, трябва да свикнем, че те са малко по-сковани, тъй като този вид системи ще дадат своята ефективност тогава, ако не ги мъчим с вариране на височината или го правим само ако наистина си струва, рамките са малко по-сковани. Константна широчина на колоните, константна широчина на ригела. Това е един пример, по който с моите колеги в бюрото работим. 36 метрова рамка. Този размер ми е много на душа, защото някога имах възможността да стартирам с такава рамка на по-предизвикателна задача. От 36 метра, там ефективността я търсихме, като варирахме височината и съставахме и заварявахме класически двойните сечения. Тук трябва да се придържаме към може би по-скучната форма, но по-ефективна и можем да се доближаваме до нуждата за нашата способност чрез вариране на дебелина и широчина на пояса. Дори можем да боравим и с различни по широчина и дебелини външен и вътрешен пояс. Също така малко по-високи се получават тези елементи. Това е около 1300 мм ригел на 36 метра. Нали, по опитите веднага ще кажат, аз и с 6 ще се справя. Да, добре, ние намериме височина, мериме крайния ефект. Разбира се, чувствителността към загуба на устойчивост на неукрепените пояси е важна, така че трябва да се мисли за пространственото укрепяване, защото да избягаме от загубата на устойчивост на натиснатите пояси извън равнината. Някой път това може да ни наложи и характерите за миналото и за индустриализацията на България в отделни вертикални връзки, които съвсем ефективно хващат външен и вътрешен пояс. Сега, какви преимущества споделят, така да се каже, хората, които са отдали творческата си енергия за този вид системи, сравнено с фермите, се подлагат на автоматизирано производство, оттам по-малко зависим от труд и контролът е по-лесен. Това доскоро за България въобще не беше проблем, но в днешния липса на кадри е изключително важно. И то липса на квалифицирани кадри.
Така че бих подчертал дебело това сериозно преимущество. В сравнение с пълностенните гради от плоски стебла се изтъква по-малки разход на материал в стеблото и по-малки отново труд за ръчното заваряване за вкоравителите, за основните ребра, който труд отново в нещо време става труден. Съобразно валцуваните профили имаме малко по-голяма гъвкавост да се избереме желаното от нас сечение. Разбира се, тази гъвкавост пак трябва да е подчинена на технологичните изисквания. Един от презентаторите ще говори за технологичните ограничения. Стеблата не са с всякакви височини, винаги се изхожда оптимален разкрой на ламарината, а пък поясите съответно също имат известни ограничения, но там е по-гъвкаво. И сега това, което може би е най-интересно, което бих искал да ви споделя от моя гледна точка, имаме ли готовност и какви ползи и предизвикателства има от внедряването на тази система на българския строителен пазар? Ние говорим за нашата катедра, има много известни имена в нея, професор Емил Чубранов, така в периода си, когато се занимава и с философия на конструкциите, формулира един принцип, който той нарича фундаментално четириединство. Функция, форма, конструктивна система трябва да са обвързани. Това е съвсем ясно, но защо, след като сме започнали преди 40 години, това не е добило масовост и популяризация у нас и реализации, като четвъртата компонента, която прави възможна конструкция да излезе извън хартията, замисъла и мислите на хората, е технологията. Това ни е липсвало. Може би историческия мал шанс, ако не стоя да се развиваше гладко, но както е да не влизам в тази тема. Но сега вече тази компонента има, така че няма причина нови конструкции, основани на този вид елементи, да се появят съвсем успешно на нашия пазар. Да видим сега, готови ли сме това нещо да се случи. Имаме ли технологични възможности за производство? Да, вече има производител, който ще разкаже какво може. И това е направено по най-съвременен начин. Има и технологични възможности за проектиране. Категорично. Съвременните софтуерни програми, които бюрата ползват, позволяват работа с крайни елементи. Съвременните информационни модели, така нещо BIM проектиране позволяват, така че и тук нищо не може да ни затрудни. Имаме ли нормативна среда? И това е категорично, но трябва да знаем, че винаги трябва да плуваме във водите на Еврокод. Той ни осигурява и стандарта за проектиране, обвързва го с стандарта за изпълнение, а пък си имаме вече и национална наредба, която е един успешен проект между катедра метални, дървени и пластмасови конструкции и Българска асоциация по метални конструкции. Тя е в сила. Наредба за изпълнение на стоманни конструкции по тази. Експертно-консултантска помощ. Самото събитие днес говори, че добрата колаборация между практика и академична общност дава резултат. Смятам, че и такъв потенциал у нас има. И има ли някаква друга причина, за която искам да споделя? Виждам я. Устойчиво строителство в смисъла на качество, сигурност, благоустойчивост, излишна осигуреност и конкурентност. За благоустойчиво ще говори нашия колега Желев след няколко презентации. Аз искам да спомена за сеизмичната осигуреност. Правейки едни леки конструкции чрез тези елементи с вълнообразни материали, ние градиме сеизмично устойчиви конструкции и ще ви споделя опита, който натрупах в последната година. Но преди това да видим какво е у нас. У нас това доминира. Сега аз не съм симпатизант на този вид тежки и груби конструкции. Но това дали съм симпатизант при мен няма никакво значение. Въпросът е те дали в днешно време ги правим така, че да са сеизмично осигурени. И тук искам да споделя моят опит. За мен голяма част, не казвам всички, от съвременните халета, направени по тези системи, са недостатъчно сеизмично осигурени. Защо твърдят това? Виждам страхотна аналогия, много силна аналогия между това, което правим у нас и това, което правят съседите в Турция, но те бяха подложени на този стрес тест. Земетресението Кахмаран, Мараш и Елбистан показва две неща. Първо, това са две съседни сгради. През 300 метра, ние сме заедно с професор Белев и други колеги от Националния център по сеизмично инженерство. Ето го леко стоманено хале.
Сега опитното око веднага ще разпознае, че е направено, казано по нашински занаячийски, но е леко. И при проектно земетресение, параметрите на въздействието такива, нямат практически нищо. Един изкълчен твърда струен диагонал или два, това е нищо. Това е отлично поведение. Ето го тежкото. Това е на шосето от среща, а това е на друго място в Кахрамараш, където колеги, с които обменям информация от Гърция, са били. Проблема с възлите е невероятен. Когато не са направени така, че да се интегрират, така че да не се разпадат един от друг в условията на големи премествания и гредите падат, а паднат ли тези тежки греди, всички се сещат какво се случва. Така че просто алармирам. Първо, трябва да подобрим начина, по който правим стоматолните конструкции. И второ, грамотната алтернатива са леките стоматолни конструкции, а самите двойните сечения с синусоидални стъгла водят до едни леки решения, които смятам, че могат да ни гарантират и сеизмична осигуреност. Ако някой иска да задълбае малко в тезата ми за неосигуреността, това ще се появи много скоро публикувано, да може да чете или да се свърже с мен. Благодаря за вниманието.